изглежда в кухнята днес. Соми, виж, сега ще има нещо и твое. Добре, че се върна Насто. Беше в Англия. Е, върнах се, Гала, най-накрая. Да. Даже ти нося и масленки, защото знам, че много обичаш. Много обичам, Бяр. Така че, може да си ги. Дай тук ние. Заповядай. Роми, отварям ги. Не мукай. Ти не донесе ли подобно нещо? Да, да. Но това няма да е единственото сладко, което ще правим днеска. Гала, ще направим едно нещо, което знам, че също много обичаш. Именно кръмбъл. О, много обичам. Само, че... Абе, днес за мен сега. Днеска за тебе готвим, нали? Явно обичам английската кухня, въпреки че тя е малко скучна, защото всичко е варива, картофи. Но ще бъде малко по-интересно днеска. Ще си направим, значи, кръмбъл с ябълки и круши. Само, че в самата поръзка отгоре ще сложим и овесени ястия, защото предава малко по-интересен... Хрупкав вкус, да. И ще направим и шотландски яйца, обаче те са малко хибридни. Класическите по принцип се правят с крайма и то най-често месото от наденичките се използва. Но ние ще си го направим с йомга. Нещо като яйца Бенедикт, само че малко по-претворени и ще ги сервим с една майонеза. Да започваме първо с кръмбъла. Добре. За целта... Бързо шушни да отвориш. Шушни. Само да... Започваме с ябълките. Да. И крушите, които просто трябва да си ги нарежете на големи парчета. Да не са много малки. Ако искате, може и на някакви уеджеси да ги нарежете. Няма никакво значение, защото това е английска рецепта. Всичко става бързо, всичко слагаш на едно място, печеш. Омесвате ги ябълките и крушите и след това добавяте малко брашно. То ще помогне да обере малко от влагата, която ще пуснат ябълките. Слагаме малко кафява захар, защото е по-здравословно от бялата. И слагаме малко ванилия и канела. За аромат. Отиват на ябълките. Объркваме това всичкото нещо. И изсипваме в една йена глас или в някоя тавичка просто. Много белене на тези ябълки. След като ги объркаме, изсипваме. Хубаво да покриеме. Тъди от този начин. Десерти, много хубаво. Наско, все такива готини ярнесни нещица. Разбира се. И сега следва фактически кръмбълът, същинският кръмбъл и така нареченият топинг, който ще сложим отгоре. Ние го правим от бяло брашно и кафява захар, към което ще добавим масло на купчета. Но студено. Маслото трябва да ни е от хладилника студено, да, Гала. Добавяме... Аз ти кажа и брашното си слагам в хладилника, всичко да ми е студено. Може, да. Започвате да обърквате, докато се получи едно рунливо тесто, малко като мокър пясък. Захар сложили? Да, да, да. Кафява захар и бяло брашно. След това, когато вече маслото стане на достатъчно малки парченца и се оформи мокър пясък, така да кажем консистенцията, ще добавим овесените ядки, защото аз не искам да ги мачкам заедно с брашното и маслото. Искам да си останат цели, затова използвам от тези целите. Не използвам на трошените трици или от смлените. Добре. Така. Да ги усещаш. Ето, готово е тестото. Добавяме си овесените ядки. Ако обичате орехи, може да сложите и орехи. Аз ще сложа, защото обичам. Yes. Отново разбърквате. И слагате върху ябълките и крушите. Трябва да си остане така рошавко. Да. Yeah. Ето така. И разпределяте върху цялата тавичка, за да може хубаво да ги покрие. Цялото това нещо се пече за 40 минутки до 45 на 180 градуса, докато започнат плодовете да бълбукат леко над самата повърхност на кръмбала. Тогава ще е напълно готов. Ябълки. Аз правя долния слой малко по-нисък. Ами трябва да има гала. Добре. Слагаме това да спечеме и продължаваме с яйцата. Хайде да ги видите яйца. Така. За яйцата имам пушена сьомга и обикновено сьомга филе, които просто съм ги минал през чопър, за да станат като на кайма. Ще го вкусиме с малко каперси, малко магданоз и малко пресен копър. Тук можеш всичко. Да. Олекна ми, че е сьомга. Чакай, има време. Да не. Да. Добавяме малко лимонов сок. Сол няма да сложа, тъй като пушената сьомга е достатъчно солена. Бих казал, каперсите са доста солени. Каперсите също са солени. Затова избягваме солта. Омесвате всичко на хомогенна смес, да се получи нещо като... И сега разваляме за Роми нещата. Сега, разбира се, ще ги развалим. Имам тук сварени обелени яйца. Яйцата най-подходящо е да ги сварите във вода, която ври за около 7 минути максимум. За да може леко да остане рохко вътре жълтък. Сега,
Овалвате първо яйцето през брашно, за да може по-хубаво да полепне по нашата кайма. Притискате го и оформяте едно голямо кюфте. Ето по този начин. С изненада бъд. С изненада. След това, там вземем едно кюфте. Пак е брашно. Казах вече. Пак във брашно. Се вича, че е за тебе всичко. Разбиваме си. Не, Бероми, може ли да има някаква панировка без брашно, нещо и друго, без... което да измислим за яйце? Може. Да. Да. Как? С какво? Може с ядки да панираме. С ядки много ще хубаво, стане. Ситно. Да. Много фино отношени ядки и ще стане. Супер. Това е добра може идея. Може и с филиран бадем да завършите. Само, че трябва да а яйцето в... как ще залепне за сьомбата? Той яйцето сега като го значи, ще залепва после. Не толкова нужно да има брашно около яйцето, така че да. Чудесна просто идея. Помага за спойката. Шкиналата не се брашно. Така е. Чудесна. Слагате в разбитото яйце. И след това в панко трохите. Панко. Овалвате. Използваме панко, защото е по-хрупкаво от галетата и ще си остане хрупко след като си спърши. И пускате да пържите в загрята мазнина. И то доста. Да, може да го направите в фритюрник. А може и да го запечатате съвсем леко и да го довършите в коментомата, но по принцип класическата рецепта е да се направят в фритюрник. И то не отнема много време, защото сьомгата няма какво да ги приготвяме. Да, сьомгата се готви доста бързо, така че няма да отнема много време на самата сьомга да се сготви. Идеята е яйцето вътре е сготвено вече, така че то няма... А сега ще го поливаш ли или ще го обърнеш? Ще го обърна лекичко. Ага. Докато се изпържи. Колко тук трябва, имам вече колко време се пържи? Гала. Пържи се около 4-5 минутки, докато хване така златисто кафява коричка. И поднасяме след това с малко прясна домашна майонеза. Може да си купите от магазина, може и с сос тартар да го поднесете. Може и с греви, може и с картофено пюре, както го поднасят традиционно. Сега, Гала, искам, тук имам вече един готов. Така. Кръмбъл. А имаш и отрязано яйце, да видим как изглежда. Имаме едно отрязано яйце, да може да се види. Виждате, жълто така е леко рохък, не е напълно сварено. Колегите веднага казаха, че им прилича на руло Стефани, но не е. Но без киселите краставички и морковите. Ужас. Така. Без кисели и плюс това не е месо, а е сьомга. Точно така. Класическото при кръмбъла, Гала, е, че той трябва да се поднася, може да се поднася и топъл, може да се поднася и студен. Поднасят го с сладолет, поднасят го с заквасен сметана, както аз ще го направя сега. Аз с сладолет никога с заквасена сметана не съм. И също така е много традиционно да се поднася и с ванилов сос. Може да се направите ванилов сос и заливате отново също отгоре. И се получава много ароматно, много приятно, много вкусно. Особено ако имате много ябълки у вас и се чуете какво да ги направите. Не ви се занимава да правите штрудели или каквото и да било. Колко време каза, че се пече екран? 40 минути до 45 минути. С такъв доста голям... Да. Аз и понеже... мога да ти дам попитате. Искам, разбира се. Как? Попитах ти масленките. Днес не знам, съм сутринта, нещо ми беше прегладняло, така че... Ето, гости. Добре, виж. Роми, ти ще пробваш ли, въпреки че има глутен тука? Много хубаво да изглежда. Айде, на тебе ще ти сипа едно. Дай едно яйце, щраусово изяш и всичко ще е наред. Добре, трябва да кажем все пак чао на зрителите. Това беше всичко от нас и от Наско, и от Роми. Останалите вече приключи работния им ден, но всички ние ще бъдем заедно тук утре в 9:30. А вие останете с обедната емисия новини.